В параграфи 2, 3 и 4 това понятие се заменя с понятието ползватели на лична помощ, а не хора с увреждания. Докато самият термин ползватели е определен чак в глава 3 от закона, с, разбира се, конкретните изменения. Отпадането на хора с увреждане, особено от параграф 1, от член 1, което се прави с параграф 1, води до едни много интересни неща. Вкарва се в параграф 1 понятието, че законът действа само на територията на Република България. Личната помощ действа на територията на Република България. Но точно от член 1 се изключва кръга от хора, българи, които имат възможност да попаднат в обхвата на този закон. И в член 2, 3 и 4 те са заменени с ползватели. Има един друг парадокс. След като в член 1 се вкарва понятието Република България, където действа механизма, условията и реда за предоставяне на помощ, по-нататък в измененията се прави така, че лична помощ може да бъде оказано и на лице, ползвател на лична помощ, когато той се намира извън територията на Република България. Това го има в закона и това не може да отречете. Но по-важното е замяната на именно кръга от хора, които могат да се възползват от закона, и тяхното ограничаване само към ползвателите прави този закон полузакон. Той няма така наречената, ако искате да се изреза с модерната група, таргет група. Тя е сведена само на тези, които и досега са ползватели по закона. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Неделков. Целева група, можеше да кажете.